Здравейте, госпожо Николаева, ще ме прощавате, аз набързичко минавам да видя моите най-добри ученици. Oh, no problem, Mr. Тодоров. Ученици, хайде да поздравим Mr. Тодоров together. Hello, Mr. Тодоров. От най-доброто елитно училище на Балканите. Как сте, мили мои ученици? Как сте? Госпожо Николаева, вие как сте? Учите ли го той английски, а? How are you? How are you? What are you doing? И аз го знам. Спечелих 2 олимпиади по английски език през 2003 година. Аз съм тук само да ви напомня, госпожо Николаева, че днес им проверяващи и да напишете отсъствие, ако има някой отсъстващ. Болнички има ли? То заради полените, които летят тук сега през пролета. Анастасия, как си бе, миличка? Аз майка ти я познавам. Едно време я учих по география. 78 година. Да я поздравиш. Най-елитното училище е с най-елитните ученици. Хайде, чао, чао. Оле, Петрова, ще ме извиняваш, че закъснях, но до сега съм проверявала домашни, да не ти разправим, нима питай. Нищо не знаят, нищо. Аз се чудя за 30 години стаж, такова нещо не съм виждала, бе. Масово не знаеш ти, масово. Ти можеш да си представиш, не знаят горно-тракийска низина, бе. Не знаят. Къде е тая сервитьорка, бе? Здравейте, едно късо кафе с биволска сметана, 2 захарчета. Не, без захар, че съм на диета, аз забравих. Ако може по-бързо, че ще гониме час. Ти чули, бе? Тодорова я хванали да извинява отсъствия. Без бележка. Ти може да се представиш. То е станало една шуробъжиначетина в той училище. Чакай ти разправям аз какво написаха моите хубавци за горно-тракийска низина. Написали, горно-тракийска низина се намира в Дунавска равнина. Какво да ти разправям? Къде е па тая сервитьорка? Той кафе направо. Как сега ли го пекат? Ко го правят? Оле, Георги, много ми е зле днеска, много. Нямам сили да правя нищо. Даже да викам и да се карам нямам сили. Така че върви си в стаята и прави каквото искаш днеска. Къде си мислиш, че отиваш, бе? А? Кой ти каза да излизаш навънка? Кой? Майка ти болна на леглото. Не мога да правя нищо. Ти ще ме оставиш клетата си, майка ще оставиш сама, докато е болна и ти ще ходиш да си развяваш байрака. Няма как да стане. Как не ви срам, бе, ти баща ти, как не ви срам? Същия като него си. Заминавай! Хич не ме интересува, заминавай! Като чиракиня съм тука. Ще ви слугувам дори когато съм болна. Неблагодарници! The first of the month. I brush my teeth and Бе, хора, ние днеска май ще имаме свободен час, бе. 15 минути минаха и той даскал още го няма по физическо. Айде да се събираме партакещи и да се измитаме. Ко ще кажеш ти? Анастасио, айде да върнем да едем баници, ма. Айде, то няма да дойде. Какво? Идва ли, бе? Много се извинявам, че закъснях, ама аз набързичко само да ви кажа, че днеска няма да карате. Да, наложи ми се много спешно да пътувам и за това да знаете, че няма да карате днеска физическо възпитание и спорт. Ще ви помоля само мъничко, по-тихичко, ако искате ритете навънка, топка, баскетбол, че си играете тук, каквото искате правете, само по-тихичко, който иска да върви да яде, правите каквото щете, на мен ми се налага да замина за малко, ама не дейте да казвате на никой, че сте карали свободен, и само между нас си остава, нали така? Иначе следващия път ще бягате 600 метра на минус 15 градуса навънка. Не се шегувам. Оставям ви аз, че ще бързам. Ало, Иване, идвам да варим ракия. Той ще да влиза в клиниката, не е добре. Лут. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер 24 са определяш ти. Ако те пластидиш... Георги, айде честит имен ден. Георги, бе! Защо си още в леглото, бе, момченце? След малко гостите ще дойдат да донесат агнето, дет са пекли цяла нощ. Леле ти Снежа и Чичо ти Петко с Сашко идват след малко. Ти още спиш по пижама. Кани и срам, бе, момченце, кани и срам. Те за тебе идват, не за мен. До 5 минути да си станал и слизай долу да помагаш да слагаме масата да гласим. Добре, идвам. Значи, само се излагаш. Хич не ме интересува, че ти имедния ден. Сега ще увършея набързо. Хайде, идвай долу. Снеже, айде идвай, ма влизай, тя вратата отворена, бе, влизай, чистини, так му изкарах дроп сърмата от печката. Айде, той Георги оправя масата вътре. Сашко, как си, бе, лелео, как си, бе? Хайде, влизай ти. Айде.
Георги, айде бе! Ученици, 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 внимавайте какво пишете по тея тестове, че много си проличава кой колко знае. Да, тук държа листа да не казвам на кого Иванчо се казва. Ами написал той, че България е създадена 691. Еми как ще е създадена България 691? Бе ти чуваш ли се? Внимавайте, внимавайте, че много смехоти и виждам тук, ама много. То пък смях след смях, след смях, след смях. Двойки ще има май. Да. Така ми се струва на мен. Оле, още един. Тук виждам написал 1681. Не се научихте, бе, не се научихте. Ще се смея, аз последна ми се струва. Айде поправяйте, че да не ви поправя аз. Ей, Снеже, този Георги пак не си вдига телефона. Пак ли не го вдига, бе? Еми не го вдига, за какво съм му го купила този телефон? Сега звъни. Ама след дъжка чулка. Що го направи той, бе, Ванче? За какво го направих? Да се научи урока. Следващия път да ми вдига когато трябва. Искаш ли водичка? Ми Господ като и раздава къл с кофа, някои хора са вземали само кофата. Той пък кога сме го учили? Пс. Брат, какви са отговорите на първа, втора и на трета задача? Георги, не си говорете помежду ви. Ще ти дам аз едни отговори на първа, втора и трета задача. Аз го питам колко е часа. Питаш го. Аз да не съм глуха я. Може да имам очила, ама виждам и чувам. Брат, на девета също. Айде, Георги, предавай си тестчето, анулирам ти го, хич не ме интересува, с двойка отсъствие и за Стига да, госпожо. Аз го питах дали ще ходим да ядем между часието. Давай си тест и заминавай да правиш каквото искаш. Добре, и без той отивам да се взема нещо да ям. Айде бе, Георги, ела тук ми помогни, че изгоряха кебабчета кифтетата. Значи същия като майка си. Никога не идва да помага. Ама само знай да лай. Гледай, изгоряха. Айде, здрави! Миличкото ми то. Хайде, ела тук при мама. Ела тук, моето момиче. помогни малко, бе. Какво бе, Иване? Какво си се развикал по сега? Няма да дойда да ти помогна пък. Значи аз не съм чиракиня и нито слугиня. Кебабчета изгоряха. Кебабчета и кефтета сам си ги оправи. Хич не ме интересува. Значи аз съм дошла да си почина. Ще ма караш пак да чиракувам. Няма как да стане. Голям мъж, ама не мога да свършиш две неща сам. Ванче, ела помогни. Ако не съм аз, какво ще правиш, бе? Ще умреш гладен. Георги, стига си бягал там, ще се отцапаш, ще паднеш, бе. Значи, не мога да си почина от вас, бе. Не мога. Дошла съм тук на такова на палатка, ще ма карате да готвя, да ви чистам и няма как да стане. Чиракиня и слугиня не съм. Нали би моето момченце? Ой, на мама. Запалава блондинка, натиснете 1. Ми Господ като и раздава къл с кофа, някои хора са вземали само кофата. Добро утро, ученици! Хайде всички мобилни устройства да се изключат и да бъдат оставени тук на бюрото до мен. След малко чета инструктажа. Маля, никой да не пише по листовете преди да сме казали. Започваме
Сега! Какво се случва там отзад на последния чин? Казахме ли без излишни разговори по време на матура? Или искате да ви анулирам работата и да ви пратя в къщи? Тихо, тихо! Да ходим после да пием на... Абе, какво се случва там? Първо правило на външно оценяване е да няма включени мобилни устройства и да бъдат предадени на бюрото. Веднага да се предаде. На кого е? Хайде, давай го този телефон, давай го! Значи, всички да внимават, иначе анулирам и гоня. Вземи го, прибери този телефон. Оле, утре е матурата, аз нищо не знам. Дали ще успея да назубря всичко за един ден? Със сигурност няма да успея да науча нищо, защото толкова много ми се спи, че няма на къде. Ще стана утре сутринта по-раничко и ще си науча набързо. Така под възглавницата да може хубаво да ми влязат в главата. О, майко! Не! Успах се! Край! Дали ще имам време да прочета нещо изобщо? В никакъв случай. Тръгвам. Оле! Ама сега коя стая беше? Ще пробваме тази. Или не? Айде тази. Извинявам се, грешната стая. Тая пък веднага ми дава листа. Чакай малко. Не, забравих химикал. Край! Сега ще попитам. Може ли? Не може химикал. Явно не може. Ще попитам някой до мен. Добре, че са тези зубари с по 5 химикала. Започвам да пиша. По листите, преди сме казали. Тая Мая спала на криво. Целият свят правят стачки, в България правим пачки. Ра-та-та-та-та, ру-ду-да-та-та-та-та.